Здравейте, YouTube, аз съм GameOff и съм тук с приятелят ми Zoom. Здравки. И днес ще играем мата. Се скачвам по планата Хрисон. Аз съм със то по-вътния. Давай. Не знам дали да чувам. Абонирайте се за клипа ни, харесвайте, коментирайте. И за мене. Не мога ми на бъера. Трябва такова настройство. Аз ще го направя 4 по 4. Ай, паднах от планината. Добро. Ма, вече съм 4 по 4. Сега ще... Знаете какво? Идем в автобус. Ей, колко ще чакам? Аз взема на автобус, сега тръгвам. Ставай, замахай. Стой, тръгвам нагоре. Да, той го каза преди половин час. Виж, не сега тръгнах. А ко стана, е? На кого ми автобуса му беше по-хубав? Що си дете какът моя? Каза, ми по-хубав, ми по-красив. Да, ма аз си го направих 4 по 4 и сега. И аз съм си го направил 4 по 4. Ти за тези такова? Не, като ти се скачи, като ти като кажа, че се бъде. Не, няма блъска. От по-дългия път или от по-късия ще минаме? По-дългия. По-късия няма да се. Много завой, пък ти с автобус. Но пък ти колко трудно завиват, ако знаеш. Ой, ще се обърна тук. Бий спирачки. Нямам. Охо-хо-хо-хо. Пада ми микробуса, автобуса. Не, чакай. Пази са! Пази са! Ти му казваш, чакай той, пази са. Нямам спирачки. Добре дека. Нямам спирачки, развалиха ли ти са? А? Тук за кого спирам? Ам, не знам, да принощувам. Ти си много тъп, бе, човек. Дъп? Тръгвам ли? Не. Е, може ли? Това отзади е с двойна гола. Ей-ей-ей. Кво ти, къде ти си чакаш? Боже. Сега пана на нас. Автобуса ми дали върви, бе? Охо-хо-хо-хо! Не знаеш, аз стигна ако не. Аз съм долу. Ух, майко. Здрасти, аз съм нагоре. Не знам какво за вас. Какво за вас? А, гръмна нещо. А, хеликоптера! Един хеликоптер падна и ме удари. Падна? Тия хеликоптерите, те от небето падат, нали? Ми дай ма ударни и сега да падна зад него. Ма не може да падна. 30 хопа са добре ли, бе? Идеално, аз съм на 50, ма не снимам. Откъде е по... Ах, падам! Падам! Много завой и да стръмен. Я, ма изчакай, че паднах и сега тук е по един бойер, не мога да се спаме джетпакът. А, не, спам. Да, да. Идвам спокойно. Пистолета е в мене. Ай, къде ти скачим чилият да отидем да ми покажеш там, где си взял оружие. По този път с много завои и да по този стръмня. Ой, не знам, бе. Ето това е хубава кола, дами и господа. Нали са автобусе? А, ти къде скаш си стой в автобус? Добре, аз минавам по много завои. Сякаш не ми познат пътя. А, тук ми забава. Бутай, отзади. Не, не бутай, не бутай, забава, обратям. Ха-ха.
Como é que é? Esta Тука будет на... намали. А? Намали тука. Ага, то откъде има. Ох! Абе, полека е. Автобус е спреден сло. Виж се какво направи. Учете се от мене да карате автобус. И всичко. Ох! Ей, това беше хубаво нещо. Добре, сега си. Добре, бе. Чакам Както те. бутна планата. Чакам те. Да бутна планата за това. Да, ще ме бутнеш. Успех. Аз съм вече горе. Да бе, аз съм зад тебе. Давай, много зад мене. Опа, тук малко се блъскам. Сега не мога да иска да пускам стрит хака. Човек с тос, микробус, автобус, няма как да изпревариш Ламборджини. Но ако пусна спит хака. Спит хака, да. Той не е за Чейз. А какво е, не е ли ти? Компютъра му на него е пълен с хакове, мога да ви кажа. Пак неговия с вируси и бъгове. Ага, да. Моя дед беше с вируси и бъгове. Знаеш кога замина? Здравей!